втори епизод на Менеджер Моца Слеманс. Сега имаме матч срещу Стейт Лавилос. Чакайте, така, ето това са ни екипите. Сега... Извинете ме само за секунда. Пак съм тук. Така, новите ни футболисти ще влезнат като резерви. Така... Ще снимам. По време е 0-0. Сега ще направя тройна смяна. Извинете ме. Връщам се, ще направя тройна смяна. Извинете ме пак. Извинете ме, просто малката ми сестра постоянно влиза. Така, вкарвам Гаджев, той ще бъде и капитан. Така обаче да играе. После така Георги Сърмов и Яков. Така, това е всичко за сега. Ще снимам, както знаете, по-долу. Така. Край на матча, 0-0 в първия матч. Георги Сърмов направи много пропуски. Като цяло той беше най-добрият ни футболист на терена през цялата... В смисъл, както се появи. Тъй, че и Гаджев много добре се изяви. Тъй, че те двамата ще играят. Двамата като упорни. Капитана ни Томас ще си го оставим. Така... За сега така. Искам да видя един футболист. Нещо само. Искам футболистите на Шатого да ги видя. Защото... После ще ги видя. Кои бяха Шато? Те би това Шато. И на Агос. Искам да видя Агос. Добре, както и да е. Сега имаме матч с Оксел. Ние сме на 13-то място. Така, мисля да направя някои промени. Това е. Ще снимам при гол или смяна, както знаете. Край на първото полувреме. 0-0. Имахме много възможности, мисля, че второто вече ще реализираме. Двойна смяна, влизат Филя и Дяков. Край на матча 0-0, но изпуснах мяцки много положения, не знам защо така, трябваше да вкараме. Матч срещу Нантес. Да. Малка промяна.
Край на първото полувреме, на 0-0. Тройна смяна в нашия тим. Край на матча и отново 0-0. Сега ще има продължение. Най-вероятно ще стигнем до дъжд. Гол за Джорджевич. Край на матча и падаме с 1-0. Много късти. Тест. И разбира се, не продължаваме. Това е всичко за този епизод. 2 хица и една загуба. Но... нищо. Сигурен съм, че ще почнем да се създадем по-добро. Само да видя на кое място сме. На 13 сме. Добре. Още не сме 20 пак. Това е всичко за този епизод и благодаря.